Здравей, YouTube, аз съм Чупроц и това е Волт. Искам да ви демонстрирам няколко работи, да ви покажа няколко работи, защото потом музика се пусна. И първо, как да полетите с ракета в космоса. Секунда. Чум ципи. Много шорт. Не, основно шорт. Вести. Не. Това не. Нормал. Ето беше на норма, всъщност. Нещо. Добре, не знам дали чухте това, че са бият котки навънка. Значи, първо за ракета ви трябва ето тази платформа. Ето тази платформа. Ракетата е това. И ще стрелям в космоса. Ще отидем в космоса и с базуки ще стрелям в космоса. Затова съм наредил толкова базуки и трябва тези двете ракети. Или на само двете, се там. И първо ще покажа как да направите в платформата. Вижте ракетата. Чакай. F5, опа, F5, F5. Мощен съм. Добре, искам да съм. Ей тук на плажа, че е идеално. Да, добре. Значи правите 3 на 3. Опа, ето, видите. Нали? И слагате ракетата. Сега. Влизате с нея сляво и сега задържате Space. Цъкате D и след това D едновременно. Чай, да, D, мисля, че беше. Низ I и L, чай. I и L или D и S. Добре, почва. Сега само да се получи. Добре. Стартвам броенето. Значи цъкате AW и Space или DS и Space. Или AW и Space или DS и Space. И така. Излитаме и излитаме. Леко. Добре, секунда сега, че не мога да го контролирам. Това добре. И да, има вътре. И излитаме. Да. Ако разбера някои неща за Волт, може да оцелявам Survival на Волт. Чай. Също ще подскачам малко на луната. И тук не знам дали има фойерверки за закриване на клипа. И дано ви хареса giveaway, победиш Линки. Той ми показа, аз имам два премиума, другия за сега да го обявявам за giveaway. Той ми показа как да сложа модули, ще покажа в едно клипче как да сложите модули на Technic Launcher с премиума. И отиваме на луната. Сега ще трябва да заредим пая долу-горе 2-3 минутки. Ще изчакаме. Може да паузирам. Да, ще паузирам докато зареди. И до след малко. И тук сме. Опа. И да, сега се смъквам към луната. Добре, ще паузирам, защото нещо ми забива и като стъпя на луната ще пусна клипа. И тук сме. Добре, защо като. И тук сме. И да. Първо
Съжалявам, но нещо като пусна клипа и спира това. И спира ракетата. Нещо заби. Не знам, съжалявам това. И сега нека демонстрираме. Само ще се издигна. Да, опа. Чай ще махнем за много. Добре, ще се оставя добре. Добре, защо не става? След преди 5 секунди ставаше. Дори демонстрирах. Не, чай, не съм демонстрирал. Всъщност това. Я изчакай, че ще спра клипа да проверя, ще стане и ще е така. Добре, тук съм. Разбрах проблема. Яху! И да, примерно, секунда. Не, секунда, беше случайно. Да, тук. Значи, да, ето. Сега, примерно, да спална, да кажем, зомбита. Ще махна платформата и ракетата. Искам също да видя дали ще ги спал. Да, и ето как ги забрава. Видяхте. И да, това иска да покажа. Няма командата. Воу, да, добре. И да, добре, това беше от мен. Аз бях просто показах каквото знам за сега и чао.